Утро, хора, ето тук с Ани и с батко Траян. Кажи добро утро! Отиваме към Бургас. Сега отиваме да срещнем Лели и Иляна, ще се вадиме пак. Ето хора, тук вече взехме Иляна. Кажи добро утро! Кажи добро утро! Виж. Добро утро! Хора, ето току-що слезнахме от рейса и отиваме към влака. Ето го и батко Траян с неговото синьо саки. Същото. И сега слизаме надолу по стълбите. Тук имаме палмички, арахливаско Дубай. Много сте скучни, бе, хора. Кажете нещо. После това ще се гледа в YouTube. Аро YouTube къде хасвас? Хора, вече сме тук на гарата. И си чакаме нашия влак, нашият пътник. Ай, сега би не казваш. Хора, ето вече се качихме във влака. Не се смей, Ани. Качихме се във влака и тръгваме към Бургас. После ще се включиме пак. Очаквайте ни. Хора, ето вече се качихме във влака. Не се смей, Ани. Качихме се във влака и тръгваме към Бургас. После ще се включиме пак. Очаквайте ни. Хора, тук Мано, да Иляна озвално спи. вижно бутко. Тук Лели и Иляна спи. Тук Стефи си оправя косата. Ани хърка с органа. И батко Траян хърка. Рашко Пашко, кажи здрасти. Приятели, ето ние тук сега току-що се събудихме. Децата хъркат. Пак тъмно. Хайде, Совен, Мадик. Пътови нас на тъмно. Ай, целувки си пращат! Тръгнахме, сега отиваме към студиото. Ето го Методи и цялата група. Вече сме в Бургас и пазарувахме. И вече си тръгваме от Бургас. Заснехме всички клипове и си тръгваме. Чао Бургас, отиваме в София. Ще има продължение в влака. И хора, тук вече си тръгваме от Бургас и казваме бай-бай.